Сега, във връзка с зелена сделка, конфликта в Украйна, проблеми с доставките на газ, Еврокомисията прие директива, която може би не трябва да се директива. Това е директива, това е член 16 от директива 2023-2413 на Европейския парламент и на съвета от 18 октомври 2023 година за изменение на директива 2018-2001, регламент 2018-199 и директива 98-70 по отношение на насърчаването на енергията от възобновяеми източници и за отмяна на директива класи на съвета. Този член каза, че до още може да го увеличи, за да се вижда добре в залата. До 21 февруари 2024 и докато бъде постигната неутралност по отношение на климата, държавите членки гарантират, че процедурите за издаване на решителни за планиране, изграждане и експлоатация на централи за енергия от възобновяеми източници, свързването на такива структури към мрежата, самата мрежа и съоръжение за съхранение се считат за обект от по-висш обществен интерес, обслужващ общественото здраве, подчертавам, и безопасност, като се търси. Не, тук не разбрате въпроса. Именно искам да кажа, че дори и втора категория. Това е друго. Не е друго. Ама тук аз ще ви кажа къде мога да ги поставите. Тук имаме алтернатива. Това е чудесно. Алтернатива му е чудесно, ама не сте поставили там. Алтернатива има. Аз ще ви покажа. Вие ни предложихте вашата земя, на която подписахме договор. Да, точно това. И след това виждам тия работи, тия проблем. Аз обясних и ви писах 3 месеца. Това не е проблем. И писах 3 месеца наред на госпожа Маркова, че имаме проблеми. Дайте да седнем да си говорим. Включително и писах. Не искам да ги прочета, защото са лични. Ако имаме някакви проблеми финансови по договора или някакви срокове, това не е свързано с екологичната оценка. Как да не е свързано? Всичко това, тия кабели това записват. И си поставете Тия кабели не са този място. Ние трябва да се издържим. Аз не съм против, и го уточнявам. Не съм против да се изгради в село Кус. Не съм против. Аз съм против за тия неща, които... Не, аз съм против. Не прекъсвайте, моля. Това, което съм подписал, не отговаря на реалността. Както ви се правили изследвания, да сте направили. Тоест, направили се проучвания, същите проучвания сме направили ние. И сме стигнали до варианта, че това, което предлагате ви, нас не устроява. И това се опитах от 3 месеца насам да ви обяснявам. Обаче, за съжаление, никой от вас до вчера, до 16-та дата не ми отговори. До преди да отида при кмета и да му съжаля за това нещо. И за съжаление от никой от вашата фирма, които ми са правили много на голямата работа, голяма фирма 1 милиард, никой не седна едно да пише, господа, чакайте, ще се срещнем с това. На къде бягате? Къде бързате? Тук един момент, не съм свършил, моля се, не ме прекъснете. Аз от 3 месеца ви чакам. Въпросът е лични взаимоотношения. Не са лични, абсолютно не са лични. Това е друга тема. Ама това не са, не. Това не е свързано с ОВОС-а и няма никаква връзка с Самият проект е още в част от проучване. Мога да ми намеря, тук ще вътърся. Разбирате ли? Не мога да ми намеря от 3 месеца насам. Къде ще намеря? Сега питам Марко, къде е била в Дания? Нека присути в Дания тогава да ги монтира там. Но тя трябваше да е тук. Защо според вас, пред малко зададах въпроса, не ми отговорите. Защо според вас цяла България почти протестира и решението се отказва, т.е. не им дават разрешение, особено на земеделски земи. Защо според вас? Това е внушение. Не е внушение, те са спрени. Спрени са. И всички договори са сключени доброволно с собствениците на земите. Никой не е... Аз имам ли възможност да се го прекратя в мен? Нали имам? Че ви платя едни 20 000, там ви го представям. И какво се случва? Като стигнем до сключване на финалния договор, тогава имате право. Не, ама казвам ви, че ние имаме основен проблем. Защото господата казвам, ние сме много на начален етап. На какъв начален етап вие сте построили, кажете го, подстанцията? Между другото, подстанцията не е ли в това обсъждане? Аз го видях там. Подстанцията не е наша собственост, няма нищо. Планове за застрояване, това е извън темата. Много въпроси. На всички паркове. Само последния въпрос за въпросът е тези кабели откъде истината успоредно се правят. Сега си точно така.
Питам защо не правите план схеми по член 108. Обяснявам защо това е важен въпрос и питам и това е също моят въпрос. Като последно отговорите на човека. Въпросът ще продължат на следващата дискусия. Можете ли да И може. отговорите? Да се запише в протокола, тогава, че прекъсвате Питам защо не въпроси да се правите, зададат. понеже няма архитект тук и понеже няма архитект-урбанист, който е специалист, защо не използвате другата процедура по СУД, която се казва план схема и която не нарушава предназначението на земеделските пътища, не ги прави урбанизирана територия? Защо не го Завършите ли с използвате? въпрос? Да. Добре, благодаря. Може ли да отговоря? Да. Тъй като няма архитект тук, За член 108, кой закон? и това Това за подробни устройствени планове, не за За план ЗУД схеми. говорим. И План това схема е за техническа инфраструктура, ако не знаете. Ама вие говорите за член 108 от ЗУП. Говоря за техническа инфраструктура. Кой закон? От ЗУД. Ами член 108 от ЗУП за подробните планове. Член 108 от ЗУД казва, парцеларни планове се Значи, правят само в урбанизирана територия, в земеделска се правят план схеми. това е измишлетина и лъжа. Сериозно? Да. Добре. Обаче, Значи тъй като аз е трябва извън да се темата, върна. да, абсолютно трябва да Добре. се. Ние разбрахме, че знаете къде е Дания и Китай, така че сме Дания и Китай нямат нищо общо с Там не ги- там парцеларните нещо планове, не с които пък Как- нищо не знаят. Както и парцеларните планове нямат нищо Да. общо с А процедурата парцеларните по ОВОС. планове сменят ли предназначението на земеделските пътища? Правят ли ги урбанизирана Вие територия? разбирам, че разбирате по темата. А вие не разбирате Да, за аз това. разбирам, Не защото това е отговаряте. извън- Ама не отговаряте в момента, така отговаряте, че Първо отговаряйте на въпроса. и ако искате да сме спокойни към вас, просто отговорите така спокойно, да имаме добрия тон. Нали? ЗУП за това позволете. Ама не може с една такава усмивка просто Ама не, се тя успокоявате и тя с роли са. твърде лъжата е лъжа. Тя се Ама отговаря. добре, и вие кажете, че това е лъжа и отговорите какво е. Вместо да се притеснявате, тук ще ми се... Може ли Може се? да отговоря, че съгласно ЗУП, член 110 и следващите подробни устройствени планове в Така виж, вида им не как говоря. парцеларен план се правят за техническата инфраструктура извън населени места. Тук говорим за техническа инфраструктура. Кабели, сервитути на кабели и пътища. Това Добре, да ви може отговаря ли на вашия да въпрос? отговоря на въпроса? Тогава ми кажете, Моля, прочетете. аз съм Ама специалист. вие казвате член 110, Вие госпожата ви казва член 108. По 108 защо не го правите? Защото член 110 се тълкуват парцеларните планове. Значи, Член 108 има план схема. Няма план схема. Има план схема, Ще но продължим. вие стоите. Жалко, не